Добро утро, добър ден, добър вечер. При нас, както виждате, е вечер. Сега ще направим едно волейболно видео с моя колега Марто. Ви. Днеска ще правим две упражнения, които са елементарни, поне едното, но второто не е елементарно. На тема защита, извинявай, че ще прекъсна. Да, няма проблеми, аз пак ще прекъсна. Едното упражнение, което е по-лесното, е блок, който при нас ще го изпълним второ. И сега първото ще направим първо плънж. След това трябва по най-бързия начин да отидем назаде, да се върнем, да играем отгоре или отдолу, както Доди. И след това правим претъркалване на нашата хубава твърда, уникална твърда земя, която направим, не знам как ще не затърпи. И след това пак подаваме две ръце отдолу. Точно така. Нека да започваме. Very good. Така, сега продължаваме с плънша, който трябва да стане по някакъв начин. Хайде бе, колега, да става. Сега гледайте сладкавицата Макуен. 3, 2, 1. Чакай, че се спала. Три пъти го правим това. Малко не си го правим. 3, 2, Чакай. 3, 2, 1. Не, депа. 3, 2, 1. Маля, как се срипава. Какво правиш, бе? По-назаре. Чакай, че се примем. Така. Трети път. 3, 2, 1. Джиджи бич. Е така, сега правим една много бърза и интелигентна смяна. Аха, ясно. Да, без иска. От всичкото най-хубавото, салам вкъщи. 3, 2, 1. Браво. Да ти как назаде? Трябва с краката те да се изпласкваме. Значи. Ти беше пробно. Да. Да. Как се въргаля? Хода направо. 3, 2, 1. Не, не стига. Нищо. Претъркавай бързо. Нямаш време, ставай. Браво, ти беше много по-добре от първото със сигурност. 3, 2, 1. Браво, Афа. Бах с претъркаването. Отдолу. Дойде ми отгоре. И така, сега ще направим още една бърза смяна. Три, 2, 1. О, мале. Дай ми по-назад, чакай. Давай. 3, 2, 1. Аж как отдолу. Последен път. Дай ми по-назад и тук така е. 3, 2, 1. И ти трябва да се получи. Браво, бе! Последна смяна. Точно така. И след това отиваме към блока. 3, 2, 1. Браво, бе. Верно. Ти, брат, трябва ти с краката се спускаш. Аз се хузгал, бе. Не е проблем. И аз се хузгам. Айде, още две. Главата. Много си прост, бързо прост. Той ми даде към главата. 3, 2, 1. Аз съм. Ате. Оп. И последен път, нали те? Да, чакай. Да. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2,
3, 2, 1. Аз. Дай пак. Повторение. 3, 2, 1. Не, аз съм брат. Мале, как ще да си кола, чулата. Усетих. Е така, ела Свеня тук, легни. Та в момента отиваме към блока. Е така, Емана, правим блок. Аз съм тук долу, правя блок на него. Той атакува, дай да покажем. Буквално е така трябва да се получи. И това да го правим около 30-40 скока, защото хем упражняваме мускулите на краката, хем блока. И след това правим малка почивка и така. Айде. 2, 3, 4, 5, опа, 6, 7, 8, 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Останаха 20. 20. Така ще. Опа. Тръгна облата. И така, чакай. И така правим около 30-40 сега. Ще правим с крачка. Готов? Да. Го направи! Малко се изпъх. Не, брат, много бързаш. 3. Точно така. Оп. Така каза оп. Добре. Като скачам, просто хвърляш и утреш. Оп. Като казваш оп, блъскам. Добре. Оп. Казвай ти, че блъскам. Оп. Ти запуши. Оп. Ти беше добро. Не ги вкарай толкова. Не се персе. Само, брат, трябва да влезе тук. Брат, аз ще докосна тавана. Добре, ама ги вкарай малко, не баш към мене. Не е проблем. Следващия път ей с лицето. Не бе, малко по малко. Защото на 24 няма правиш толкова, Кой ти каза? Добре. Ай. Не каза оп и направо ще ти акцент на лата. Оп. Това е. Оп. Крачка. Оп. Браво, бе. Оп. Но не се хвърля. Оп. Браво, бе. Опа. Се на ръка. Готов? Браво, бе. Оп. Седа с две, аз съм бог. Оп. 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 Не запипаш мрежа. За да докоснам. Оп. И мистер бог. Оп. Браво, бе. Оп. И така. Продължаваме. Но тъй като аз много се сбърих, пак той голям път няма. Свършваме тук така този видеоклип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайкайте, поделяйте. Камбанката е най-важното. Да излиза нашите видеа, когато пускаме нови. Точно така. И чао, чао. Адиос, мучачо, се до нови срещи. Срещи.